set me free. Здравейте, приятели, аз съм Крафт Развие и в момента правя едно малко по-различно видео, в което по-скоро искам да се поговорим. И това, за което искам да поговорим, е факта, че аз не скачвам вече от месец и половина, почти два месеца. След месец горе-долу е рождения ден на канала. Крафт Развие става на 4 години. Нямаше да съм тук 4 години, ако не бяхте вие. Темата, по която искам да говорим днес, е петата година. Искам да достигна тази пета година и това няма как да стане без вас. Идеята ми е, че няма да мога да снимам винаги на гейминг. Това е главно гейминг канал. В момента всички ще си кажете: о не, той спира да прави гейминг! О не! Спокойно! Не спирам да правя гейминг. Ще има гейминг, ще има от всичко, но просто за малко само ще го спра. За малко. Няма да спира и няма да това малко да е 1000 години, няма да е хипер дългото време. Просто съвсем за малко. Приятно ми е да играя, но изпитвам някакво напрежение, когато записвам. И искам да се съсредоточа максимално над играта и така нататък. И като цяло не ми се занимава чак толкова с едитване на игри. Искам да едитвам повече влогове. А и като цяло в момента идва лято. Ще правя доста неща това лято, така че искам да правя някакви влогове. Ще са нещо тип дейлита и ще ги правя рядко. В смисъл няма да е всеки божи ден да има някакъв дейли влог. Само в дните, в които трябва или предстои да се... Абе, в дните, които има интересни неща, ще правя някакви дейли влогчета. Няма да са всеки ден. Но по-интересно ми е да едитвам такъв тип неща. И нещото, за което искам в момента да говорим, е бъдещите видеа и петата година. Как да достигнем петата година? И това е въпрос, който аз оставям на вас. Вие да решите. Понеже в момента, не го казвам като обида или нещо такова, в момента ме гледат само деца, които са на... по 10, 11... Не, че аз не съм бил, де. Не, че аз съм най-големия, обаче... Идеята ми е, искам да разгърна аудиторията и да направя някакви видеа, които да бъдат гледани от най-различни аудитории. Не само от гейминг, не само от... Абе, не знам даже... Всъщност, аз... Трябва да мисля, че ето, освен гейминг и аудитория, каква друга има? Абе, общата аудитория, така да го кажа, защото не мога да... Като наименование на аудитория да се сетя. Ще седнеш да гледаш едно видео, обаче, примерно, майка ти няма да е интересна. Един вид. Или пък, сестра ти, дет се занимава само с някакви момичешки работи, не ще е скучно. Или пък, примерно, ако почне да правя само влогове, на геймърите няма да им е интересно. Такъв тип неща имам предвид да... В момента се опитвам да измисля някакви неща, които да са да бъдат интересни на всички. И за това имам нужда от вашата помощ. Казвам твърде много и после ще трябва да го изрязвам. Също така и това неприятно скърцане от стола. Найс. Предложете ми ваши идеи за клипове и не говоря само за гейминг, защото писах на разни хора да ги питам, в смисъл не. Повечето не бяха мои приятели, а познати по-скоро, които не се занимават много с гейминг. И всички ми предлагат гейминг. Искам да направя нещо, което да е интересно на всички. Не ми предлагайте само гейминг! И мога само да кажа, че това лято ще има 2 или 3 проекта. Мисля, че ще ви хареса. В смисъл не филм или нещо такова. Но, момент. Това е добра идея. Знаете ли какво? Може да направя филм. Знам, че вече ми е подводил скърцането на стола ми. Ще дообмислям, има твърде много време. Не, всъщност няма никакво време. Ще измисля нещо и се надявам и на вас да ви хареса. Да. By the way, утре завършвам 8-ми клас. Не мога да повярвам, че и този път успях да завърша. Йей! Та така. Аз бях Крафт Развие, вие бяхте моите приятели, моите хора, които ме гледахте. Абонирайте се, харесайте клипа, ако искате да снимам, предлагайте и... Чао! Това беше много тъпо.